слезе от небесата и се въплати. Как разбираме това слизане от небесата и боговъплъщение, отче? Второто лице на Света Троица, или вечният син на Бога Отца, снисхожда от небесата, всъщност без да се... не трябва да се приема като преместване в пространството. Защото като Бог Той изпълва всичко. Така че както на небесата ангелите го виждат и са му напълно покорни, така и в своето рождество Той става видим и на земята. Тоест Той присъства навсякъде, като Бог. Тоест как да го разбираме, не физически слизане, а небесата може би трябва да разбираме някакво духовно пространство, отделено от времето в живота и навлизане всъщност във времето и в пространство, в историята на човечеството. Точно така, Той приема това човечество и става точно тази историческа личност и слизането му от небесата се има предвид, че става видим за нас. А не както до този момент, защото това е раздела на Старият Завет и Новият Завет. Ако преди това Той е невидим, от този момент, след слизането му на небето и приемайки човешка плът, Той става видим за нас. Става видим за нас, като се уподобява на човек по абсолютно най-непосредствен начин. Христос приема плът от Пресветата Дева Мария, която го ражда със силата на животворящия дух. Едната личност на Божия Син започва да съществува в две природи. Да, всъщност и се въплати от Светия Дух и Дева Мария и стана човек. Завършва третия член. Точно така. Буквално от третия член на символа на вярата ние започваме да разглеждаме вече извършване на човешкото спасение от Господ Исус Христос. И от този трети член в следващите няколко се съдържа изпълнението на цялата му мисия тук на земята. С неговото боговъплъщение, с неговото боговестие, с приемането на всички човешки недъзи, пороци или грехове и така нататък, за да се стигне до онзи момент наистина да се предаде сам себе си на кръстна смърт, което ще разгледаме по-натам. Но да кажем отново, че Христос, оставайки съвършен Бог, става и съвършен човек. Тоест Той има човешка душа, ум и воля. И тяло. И тяло, разбира се. Една от дискусиите, още от богословските, от времената на Вселенските събори, всъщност, че Той е 100% Бог и 100% човек. Не половин човек, половин Бог, или пък дух, който е в плът, или човек, който е така богопросветен. Ами, напълно Бог и напълно човек. Понятието грях не е душевно-духовно понятие. Всъщност, понятието грях е и материално понятие. Затова Бог, изгонвайки Адам и Ева от рая, буквално им казва, че с пот на челото ще изкарваш хляба си и прави впечатление на много хора. Няма да цитирам буквално. Земята ще започне да ражда тръни. Тоест, до тогава земята е давала живот на полезните за човек неща, а не тези, които, с които човек трябва да се бори. Така че греха бива и телесен, и духовен. Затова и Христос приема истинска човешка плът, а не обладава призрачно тяло, както казват някои еретици, за да може Той наистина да спаси изцяло човек. Както споменахме думите на Свети Григорий Богослов, който казва: това, което не е възприето, то не е излекувано. А ние сме имали нужда от излекуване и на човешкото си тяло, и на човешката душа. Тоест трябва да изпита в пълнота греха, за да може да го изкупи. Абсолютно да. С много жени съм си говорил за положението им до идването на Христа и след идването на Христос. Наистина Той възстановява това равноправие между мъжа и жената. Защото до тогава жената едва ли не е била длъжна. Единствено да се подчинява, но не и да се ползва от любовта и от уважението на мъжа. Заради греха на Ева, който подбужда и
Адам към грех. И не само за това, просто изтъкани и обзети от греха, а и заради вечната мъжка гордост и самочувствие, тогава жената е била държана в подчинение. Но виждаме как и чрез това боговъплъщение на Господ Исус Христос, именно чрез чистата и присно дева преди, по време и след рождението на Господ Исус Христос, Света Богородица, един вид въздига и жената до именно това равноправие, което казваш. Дори в днешни времена, т.е. 2022 години след рождението на Господ Исус Христос, имаме народи, където жената не е на това достойно за нея място, а именно рамо до рамо с мъжа, а трябва да върви една крачка зад него. И това е така, защото там Христовото благовестие не е достигнало до такава степен, че да може спокойно човек да избира между едното и между другото. За мен Христос не само ни изкупва от греха, не само ни спасява, а Той наистина дава едно ново начало на цялото човешко общество, на всички хора, които могат да се държат ръка за ръка, да живеят приятелски и да общуват абсолютно пълноценно. Всъщност, началото на спасението на човешкия род идва именно с въплъщението на Господ Исус Христос чрез Пресветата наша Владичица Богородица и Присно Дева Мария, или винаги Дева Мария. И ако е можело да се изпълни това боговъплъщение на земята, то е можело да се изпълни само именно чрез нея и от нея. Трябва винаги да се отнасяме с уважение, с благодарност към нашите майки, съпруги, сестри, дъщери, защото те са тези, които са, да кажем така, истинските носители на тази пряма любов. Защото много пъти съм казвал, че жената е тази, която е способна наистина да пролее сълза за прегрешенията си. Жената е тази, която по-лесно иска прошка, за разлика от нас, горделивите мъже. Така че е по-добре, и много пъти казвам, че предпочитам да общувам с мъжествени жени, отколкото с женствени мъже. Жената може да каже прощавай и извинявай, докато мъжа по-трудно го прави, защото смята, че той трябва да бъде човека, чието очи не се насълзяват и колена не се превиват. Обаче е добре винаги, когато сме и в храма Божий, заставаме на молитва, да знаем, че това е място, където заставаме искрено първо пред себе си, после пред нашия Господ Исус Христос, който е сърцеведец. Той знае какво е вътре. И ако пролееме тук сълза, той отгоре ще ни се усмихне и ще ни въздаде по такъв начин, по който никой друг не може да го направи.